Моите стихове. На моята дъщеря. За нея слънцето не грее. Не може вече да се смее. От всякъде крак и подлагат. На таланта и посягат. Това са хора днес злобливи, властни, но не са щастливи. Чуждо щастие ушат, омразата си не пестят. Каква е тази завист, мъст? Каква е тази сила, хъс? Красивото тъй да се мачка. И кой за той подхвърля пачка? Игра на нерви и над. Нима това е занаят? Да се режат тъй крила на птица слънчева една.